3, 2, 1. Camp Survival! С диамантна кирка. Да. Отвътре имаш злополучи. Отвътре имаш злополучи. Аз съм спар. Как се прави тъпата наковалния, бе? Отдява. Това е епизод номер 25. Светла, наковалня. О, взимаш 4 купчета. Мама, подредете и като на обратно. Има едно купче. Трябват ми 4 купчета и 3 желяза. Това ти трябва да накупа. Аз тям да търся недър, енда. Имаш стена за малко. Къде? What the? Загубих окото. Добро начало. Той аз не знам на къде е да. Не заспавайте се, говеда. Окей. Се опитам да локейт на енда. Българско, нали? Не, английско. Ето обратно българско. На си. На forever. Ако локейт на енда, това ще ти записаш координатите. То ние и без да сме с енчантните глупости, пак ще го убием. Това е. То не е толкова трудно да го убиеш. Само да не паднеш като преди. Ако не ни спалва на толкова тъпи места. То и не ще спалне под земята или там ще спалне. Добре под земята да има колко. Да се размърдам. Трябва да си поднова и Soul Kill Survival. Аз пак си мисля, че си от уния изгнилите байоми. Но сега трябва да плувам. Ако намеря енда, ти ще го запишеш като обикновено. О, тук не съм виждал, че имаш такива скали. Дай да видим това. Ислямска държава. Изчезна още на око. Има още две. Сега ще какво мисля? Проблема е, че вие не излязахте се биете. Кокошка. Смърт. Искам да, като се стъмни, да отидете се биете, не да ходя един в недъра да ви мината. Аз имам 30 ниво и някакво начало. Не, книга също. Все пак, искам да се биете, а не да тук висите. Трябва да намерим тия стикапани ендермани, то не е такова. Поне знам точно на къде е портала. Та тъпа песен. Юридни никога. Fire Protection 3 и... Те колко гаври правят. Не е забавно да ги гледам. Поне е така направо на едно копче. Юху. Сега ако трябва... Аре ще прескочи тази планина. И ще видя как е след това. То много далече бил това. Има адвенчър, малки книги. Обикновено в такива изгнили байоми. Поне аз така, повечето там не ги пускам. О, още една горичка. А последния път, като с Сашо играхме, беше в гората. И аз се потроших току-що. Още една там. Не! И загубих окото. Там. Още си на там, то скапам. Сашче, къде си? Първата накланя в сървър. Къде да бъда? Ела, знам къде. Успя ли да направиш, Ники? Порите трудно. Къде има? Схванах. Дай тук да метна още една. Тук. Остави някъде. Сега по-къща назаде. Тя
на светло, така че... Е тук. Оф, и тая е изчезна. Окей. Така. Тук някъде. Ще се казва... Чай се кача на дърво. Виж, Саш. Има още едно око. Ескалибър! Сега го върни. Сериозно ли? Метнах две очи и се щупиха и двете. Поне знам на къде. Върни ми меч, Саш. Аре, тук ще Върни ми изкопая. Ескалибър. Виж моя... Не. Аз имам силк тъч. Гошко. Гошко. От Герги. Гошко. И за да шанс. Зум ела. Зум. От Герги. Тук трябва да е някъде толкова то. Щом ми го размята. Пак е в горе, явно. Ти свърши ли клипа всъщност? Да, той е новия. Това да ходим да се бием за Гошко. Ето намерих храма. Сега трябва да намерих Поича малко крави. Равина. Крави! Пълно с магия. Крави! 50 000 юра. Хайп! Ето го портала. Сега ще намерих го. Искам от тебе сега да запишеш координатите. Повечето. Става ли, Саша? Извади Тъпо листчето. зомби. Махай се. Извади листчето си. Не използвам Ескалибър за нещастието за тебе. Чули, Саши? Ай, тя накрава да zmizite. Аре, извади скапаното листче и запиши тъпите. А пък крава умри! Аре, бе, няма ви се тук цял ден, че ме взриви Ще някакъв. висиш, каза. Аз ще ги запиша тогава на чата. Де? И после няма отидеш недра. Или фен. То ти пак ще паднеш, аз не знам. Преди Така ще стане. Фаре, падайте, бе. Аре, запиши Ми не скапаните координати. Що слушай ни такива горе? Аре, човек, Спалнове. няма чакам 10 минути. Много по-лесно се спава. Окей, би взема си. Аре, бе, човек. Еми, малко чи. Час. Малко чи, нали, никой няма види. Леко. Никой няма види. Никой няма види. На конзол. Ще направим извън кадър. Още сме така. Саша, аре, запиши тъпите координати. Ми казва. Еми. 1153. Так. Влизам във вашата мина. В моята мина няма успех. 31. 396. Разбира се, гръмна крипър. Записа ли ги? Окей, аз намерих нова броня. О, тя моята почти ще чупена. Аз си имам. Ще здрава. Аз Убих намерих Приле. бела. Аз съм горд с Ето живота тук си. има една Enter Terror. Аз ще разучи тук тунелите. Имаме координати, нали? Записал си ги. Аз ще Какво намери Ники? Убих Прилеп. Аз съм... Майка ти Къде врата. е? И пак в изхвърлих. някаква мина вашата. Пак изхвърлих като идиот това. Пак изхвърлих като Само идиот. Ender Terror. Тук няма нищо. Намери Ники. Свети Георги. Пат Георги. Тук чуя някакво търпше. Браво, Свети Георги. О, Здрасти, Ники. точно на ръба бях. Абали, пакапай. Кажи торчова. Аз имам, Добре. но Да. няма да откажа. Даже не знам къде О, съм. слязах много надолу. Аз съм Ще долу видям. с самет. Не знам къде съм. Ние всъщност откъде си ти? През водата. Аз слизам много надолу. Не знам къде съм. О, връщам се горе. Тук е тъпо. Искам при библиотека да си вземаме книги. Знаеш колко книги ще взема, ако вляза там? Искате ли да правим това с вилиджерите? О, тук намерих равина. Не, това с вилиджерите е тъпо, защото те много искат наглите педали. Да, но дават много. Какво е това дупката на Спарк? Вече не, защото тя взе. О, тъмно е. Време е за... Умри, бе. Мраза Силвърфиш, бе. Това са най-омразните неща. И се завирам в крипър, като идиот. Много тъпо, да.
Те се... Време за бой, Гошко. Те само излизат с камъните. Гошко ще ви бре бие. Така ли се казва меча? Гошко. Гръмна крипъра. Може се казва Ескалибър. Мой Гошко. Моя се казва безимен педал. Ескалибър за първи път беше ползван. Опа, падна. Къде паднах? What the fuck? Аз не знам къде съм. Аз се бия с педера. Найс. Трябва да се кача. Не. Ай, тук ще Паднаше, пад. Не фалата. Добре. Аз чупих върха. Вече. Взех си кофта. Зомби, смъртта зомбитата. Моя Гошко. Аре, дай вода, бе! Рито плейс. Поне успях с 4 кила да намеря вода. Ще му си взема вода, бе? Това е забранено. Али, Гошко? Тук е затвор. Аре, бе, искам да взема вода. Шет, тя ме насраха. Не мога ги джуквам. И са много. Рито плейс. Ох, тя ми някой си. Па с тебе си. Кикът. Get kick. Фокус! Фокус, Гошко! Теги се! Тук има някакви стълби. Моя Гошко е брейкинг! Аяк не ме е страх от теб. Ти записа ли координати? Не ги. Не знае. Аз не знам как се върна в къщата, между другото. Намери И библиотеката. телепортни се до мен, аз се бия в момента. Намери Не, аз в момента не библиотеката. ми трябва. GG. Juke, get juked, bitch. Пич. Намери си библиотека. Знаеш колко книги ще вземе са? Взимай. Всичките ще ги взема. Офаре, бе, Таро, та тъпа няма да свърши кирка. Що искаш да свърши кирката? Защото е на хипер малко и Той е на 2 етажа, брадата ще ми се щупи всеки момент. Съвете. Кое? То тъп зомби. Ескалибър. Крипър, Боб. Гръмна. Петарас. Аз нямам дърво. И те отари. Имам стак книги, нямам дърво. Само в Майнкрафт можеш да убиеш прасе с роза. Всъщност може в истински живот, ама ще помъчиш. Само в лигата му бутнеш камън на кула what с the? карти. На Twisted Fate. О, Ники. Аз умрях от зомби с Enchanted меч. Това и Водохица не го е правил. Много. Как му се helikopter? Сате. Гошко! Да ги сритаме, Гошко! Къде е мината? Вътре. Отвори ми. Аз трябва да троша дърво с ръце. Сега, защото... Защо бързо си върна айтемите? После затвори. Не мога. Ти подкрепи. Затвориш. Гошко, да ги смачкаме. Ескалибър. Струва ми цяло ниво да те преименувам, така че let's fuck them. Ескалибър, къде си? Ти си бил въртен, Гошко. Дори нямам камъни. Вещица. И крипър, и зомби. Ой. Знаете ли как съм прецакан? Това зомби с Enchanted меч се спалниш? Знаете ли, що съм прецакан? Как? Има силно отзад. Някой може ли да дойде при мене и да щупи камъните, защото кирката ми е на силката. Си издирвам айтемите. Нямам нито един. Ме сритват отзад. Нали искате книги? Идвам да има си нахаран. Сана къде бях? Искам да щупиш това или да ми донесеш някаква брада, защото аз нямам. Просто ми донеси брада и се върни. Ето тук. Си дам координатите. Ще ги запишеш в чата. Чай, ще ме удари. Ще ме ударя. То нощ е. Не бях надолу. Ела тук и ми дай, после ти да се пиш. В момента максимум за 7 ме сритват наистина. Една секунда. За този пак нещо. И зомбито ме гледат лошо. Просто се приведе в къщата. Зомби селянин. Ще убия с трева. под земята, бе, човек.
Ти ако продължаваш така няма да стигнеш до мене никога. Изкопай се до Рип. земята. Тук няма ли кабелстоун? Нито едно кабелстоун. Пак съм рип. Пак ли Пак рип? е. Рип айтами, рип всичко. Рип. Те ме заклещиха, две аз. Колкото слаб. Опнат си. Може ми кажа при два пъти. Тая ще и такова. Дай ми брадата, аз ще свърша работи. Знаеш колко съм много? И долу има. И долу ли? Ами нямам друга брат. Не, дай ми я на мен, в смисъл аз ще ти я върна после. Искам аз малко да такова. Аз какво да правя тук, за какво чаках? Офсета. Имам си зарадвам малко. Да ти пълним инвентара се пак. Моя си е достатъчно. Крипър. То пък къде е? Виж крипъра. Някой. Крипър. Сега имаме ли координати на къщата? Спокойно знам на къде. Не. Трябва да ги има в чата. Има ги Ти си намерил това? Да, аз вече имаме координати на Енда, нямаме координати на О, нашата стига къща. бе! Не га е това. Ники, Пак мога паднах да... някъде. Типа ти не си влягал в това. За да се сетнеш. Ела ти там брадват. Да се съм убия ли да отида... Дай ми я. Мерси. Свет, да съм убия ли да отида при базата? Да, за да дойде Сашо при тебе. И да запише веднъж тъпите координати. Няма пък ги запиша. Що? Просто не иска. Трябват ми. Не трябва. Тук на Добре, книги ще доста няма. книги. Ще ям... Това е библиотека. О, тук има Bonfire. 3 книги, найс. Аз ще ги Но заведа. рафтовете нямам повече. Аз ги взех вече. Ако ти си напълни инвентара поли книги, аз си. Имам доста неща. Сега долния етаж. Ами айде. Пък, това е жена си. Ще се освободя с Гошко. Така се троши. Рип Много са, без много кали. книги, бе. Колко ще ги вземем? За какво са ни толкова много? Ние ще ограбим цялата библиотека. Аз ще ги чупа с Все пак имам флинтен стил за втора ръка. Очи от някакъв чест. Вие къде сте? Бе, виж как ще направим. Ами, Тук слагам огън и когато Пак? ще вземе колкото можем. Айде, че не ми се взимат повече. Да намалим малко това. Колкото мога да взимам. не ги поправиш. Не знам. Ние подпалихме културата на мобовете. Всичко си отиде. Как ще му убие зомби? Два пъти. Да. Два пъти. Втория път беха две зомби. Въпрос как се върнем сега? Защо се изгори всичко? Културата на мобовете трябва да гори. Спокойно имам 5 стака книги. И аз имам На два. нас няма ни трябва толкова много. Аз имам 6 книги. Аз си готвя. Сега как се върнем? Трудно. Аз знам пътя към вкъщи. Ми, Ми да се пребирам. Айде, трябва да излезе. Аз имам го харче. О, всичко падна. аз имам диамантна шкирка, с която мисля те фрасна. Имам го харче. Страшно. Ток, Ами, ток, ток. да те следваме ли? Не, аз просто си взимах това. Тъпа сока. Чакай. Еко. Ела. Трябваше да бутна. Аз видях, че те гледам горе как си. Аре да се качим да избягаме. Ми, айде, защото... Значи аз ще отида горе, вие ще ме чакате тук. Ние ще чакаме, през това време ще... Това става като Сашо не запише координатите. В мен си бъркам в носа. Що ти не ги запиша? Защото нямам лище. Ми, аз нямам. Ти имаш лище. Нямам. А къде? Използвам тефтер. Не лище. Добре, имаш тефтер тук. Ники, приятно горе. Викаш най-страх. Не, Сашо ме изгори. Само. Ама, Нуп от всякъде. Кое на Ники ще те... Красим. Аре, можете да се телепортите вече. Тъпи микрофон ми пречи. Сега ще ходите след мене, Окей. защото не знаете къде е.
Вижте, имам силката, че мога да троша блокчета. Това са най-красивите блокчета. Аре след мене. Чай, че забравих откъде дойдех. Аз ще умра след малко. Кой е Сети нашия се. Аре, към след мене. 350. Ако се Ние сме на загубите, 1200. телепортвайте се. Еми, доста си е Ако да падаш, ще вече ви умра. кажа. Доста. Има сърце. Продължаваме. Гледай сега как спрей като. Искаш ти покажа как се прави? Jungle. Ние бяхме на 3050, сега сме на 350, сме на 3000. Ох! Вървия долу. Chicken fight, кътинка обаче. Аз го мога това с дърветата, бе, наш. Джампаш по дърветата ли? И слагам къбълстон навсякъде. О, майка на водок сега. Holy shit, ба. Холи и майка на водоки, за какво си направи? Ела тука, ела тука. What the fuck? Майка на водок се сера. Уоу. Сега ще отиде дупката при майка на водок. Ники, знаеш, защо е така голяма дупка? Защо? Майка Защото на майка водоки. на водок се разбила тук. Има още 3 дупки, ама са по-манички. Не, да. Да следваме нашия лидер с диаманта. С Гошко. Такова. Кажи. Мъжрарски поръчката не беше допусната да ползва басейн. Найс. А тука, виж, сега ще вади. Значи тя е летяла оттам и е тук тръгна се разбива, ама пак е полетяла. И е там се е разбила. Защото е било много здраво така. Пак някой е спредежда. Някой да го спре. Някой да го спре. А, няма. Аз съм едно сърце. Аз ще мога да скачам и вижда. Не, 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 аз не мога мога да да му тичам. малко ми лаги, ама... не сега идвам. Рип. Охо, Добре, аз сега стоих малко по-бързо идвам. от вас. да. Къде? Иди. Стигна преди вас. Аз няма да спредежда. О, Ники, дай да го изпревари. Ой, има вещица. И се спамват мобове. А, тък аз съм 29 ниво на това. Аз съм 26. И аз бях 20. Много лагва, аз не ги виждам толкова. Карай се. О, ето ги. Ай, смърткучки. Как се жали на Крипър! Когато Саша вижда. Ендерман има. Стигнах преди вас. Ами, защото ние не. правим полезни неща. Майнкрафт. Да. Сега не мога да си отворя. Сега не мога да си отворя. Раси, че никой не спре Телепорт се да... дума. За нищо ли мен ми лаги? Телепортите се. Ага. Мултиплеер. Телепорт. И аз телепортна. Да, нещо. Да искаш. М. Няма да Аз сега лъжа. като не запишеш координатите, сега ще... Няма да ги запиша никога преди. Ще ги запишеш. Няма. Няма да ходи така всеки път до къща. Ники ще умира и ще намираме по-лесно, айде. Ха-ха. Ами така ще. Той има ли Ники легло? Май не. Но си имам... Аз поне намерих... Пенсия. Намерих една гората... с планица. Пенис на покрива, така че... О, има крипър в къщата там седла. И кога стигна до... Убий го! Той се телепортна Ела, при мен. ела, ела. Браво. Опак. Мерси. Професионалист. Опитах се. Въртите. Сега. Параолимпиец. Опак. Идиот. Изи. Ще не ме да го прави даже. Параолимпиец, аз си казвам. А, И ми се сипа стълбите под къщичката. Разлини сте убили си. Крипъра беше, не бях аз. Опа, опа. Да Се попали, умри, подпали бе. от нашия огън. Ще умреш на Ники. Това никой не го е правил, Ники, между другото. 3 ладоки съм се вече подпавал. Тук оставям книгите. Искам да те прасна много. Но няма, защото съм добър човек.
Да, бе, не мога да запиши никой. Пусни ме до Даймонд. Тогава ще ти кажеш колко си добър човек. Да, пусни ме. Сега. Да. Кошко те уби. Кошко. О, не ми хареса това. Ники не минай на гейм мод. Я ще ми хареса гейм. Гошко. Иди, Гошко. Да ще за по-нататък, безпокойно. Аз в момента работя по въпрос. Ники. Пътя кой ще Сашо? го прави? Сашо? Гледай го, виж го с какво го правя, виж го. Оправя го с камъни. Ники. Поздравления. Извади Ники от тук. Папа! Здрасти, Ники. Как си? Аз възкръщах. Гошко е тук. Жив. То по-здърн го правя с камък. Вие ме заровихте жив. Вие ми съсипахте къстъл. Ако искаш ще убия и ще зароб. Аре бе, войно. Бегай! Гошко. Това ще след 5 години, като го гледаш това. С Гошко ще те убием. Ес. Аре бе, виж какво. Георги! Убий го, Георги! Гошко! Бегай! Ой, Гошко! Ес. Ще ги никат магалите. Остави ме на мира. Не предизвикай Гошко. Не дей. Не предизвикваш Гошко. Леко Сашо има волята на цигани и не би спрял за нищо на света. Стига да има. Имам волята на Гошко. Точно Гошко. Я швакате ратавара. Я швакате ратавара. Оправи си къща, нарци, че ми я бутнах. Тълпичките. Не! Бегай бе! Той ми разрушава това. Ей, педера, идвам те убия. Не. Нещо Ама ще виж! се потроши Какво е от това? Какво е това? Сега какво е това? това къс. Какво е това? Саша строеше обсидиан. Светло, какво е това? Тиква. Не! Не махна част от фигурката. Това не го виждам от тук. Сложи, добре. Но сам мри. О, Гошко! Александър Саша. Гошко, я швакате горе. Аз идвам на покера. Сега Гошко идва да те убие. Гошко, я швакате горе. Аз ще Държи го го. задържа това. Саше? Как но? Не минавай, не отивай към Ники, Но. моля. Не отивай към Ники. Обчайте, че ми кръща в Майнкрафт, защото ти си shift. Аре, сега си отиляме като хората. Ето стъмва се, мога да ходите да убиете нещо. Къде избега мишката? Къде избега мишкаре? Не ме преди Гошко. Къде избега бе? Мишко, що бегаш? Искам XP, 29 ниво. Аз съм 20. Едно HP, едно. Е това вътре дето е. Искам да го взема. Хайде, Опа. вземи го. Качиме до 30. Айде бе, бронз. Що бегаш? Даймонд е новия бронз. Бронз е новия бронз. Бронз е стария даймонд. Ти на моите къщи ли си се качил? На моята тераса. Това XP се върти около мене, а то ми трябва съвсем малко. И то ме джуква. Аз ще го щупа. Саша, що бегаш И постоянно? пак съм 300. Аз Защото отивам. съм добър човек и не искам да те нокаутирам сега. Аре бе, Мишко. Не му играеш в Майнкрафт. Умря от зомби. О, 30 ниво, GG. Елате да се... Аре бе, но... Елате за ендермани. Елате за ендермани да убиеме дракона и да не се търпим. Идвате ли? За цингомани. Аз ще инчам на меча. Чакай. Да. Чакай, Идвам. Идвам, ама той ме трепе. Нищо не ти правя. Чай са. Си инчам на меча. Стълби! Това ми дадете ресурсите, там го. Добре, спирам.
Меч. Fire Aspect 2. Пак е добре. Печени пържоли. Ники, къде си? И там ядене, аз съм добър човек. Ари, идвай с мен да се биеш, бе. Мангал. Съм добър човек, имам пържолки. Иди, бе. Идвай с мен да се биеш. Окей. Пъгнали си, так. Вижди, Нуп, що не мога да намериш? къд не искам. Точно Аре, идвам. пред нас Ама се дайте ми взриви. неща. Вземи си. Направи се, Ники. Добре, сега ще взема. Ще дойда с вас. Горила, нуп. Оф, не искам да направя къса. Що? О, крипър. Ако взривите крипър вътре. Няма отвънка съм се бия. Ама ме си, че спря да взема. Това зомби с броня и енчантнат Еми лък. на харпе се. А, не. Не било. И лъка не ми го пусна, беше енчантнат. Кучка. Умри. Аре, идвай тука. За какво ме? За да се биеш. Аз се биех вече. Не, тук се биеш. Имаше две зомбита. Това ти е новото бойно поле. Търси ендермани. Майната има, сбия всичко вече. What the fuck? Не знам, че ни трябват ендермани. Значи ми трябва. Седни трябва... Нещо се взриви. О, сега ще взриви. Нещо Сингоман, бръзна. Сингоман. Намери го. Ще призва крипър да го взриви. Елате тука. Гошко елиминира хора. Аз ударих ендерман и той не... Опа. Забравих, че с Fire Aspect се телепортват постоянно. Дайте храна, че аз забравя. Ендерман. Айде. Аз нямам никаква храна в момента. Аз ти изплюх пържоли, бе. Аз се махам. Не са печени, ама хайде. Може поне да си ги изпекал. Ами такива си намерих. О, аз имам огнен аспект меч, може да се пече пържоли. Ау! Сега, Fuck you. какво ще правим? Сега фармим. Това зомби ми взе това, бе. Не ми пука. То тук как са се спалнали толкова много крави? То ние нямахме крави никъде. Добре, че донесе по-добре. Ти вече си спомня. И аз пак горя отново. Леле, как аз да горя. Това е най-умръсно нещо. Особено като има Fire Aspect, аз да горя за като зомби. Умрете. Аз имам лък Тепам крави. и Аз убивам крайите да си взимам ядене, защото 15 стрели. ме печели. Край. Има пак за тебе. Виждам. Абе, Печен пак. Печени зомбита. бегай! Ники не пари диамантен сет. Мисъл, като броня. Още не сме готови за това. Така. Намира много. Лъкнах бяха. Аз ги Да, елиминирам. влез във водата, майка. Пак ще станеш неспечено месо. Пуцай, не мога отсега. Чай, че съм на малко и как огъднявам толкова бързо. Това е хард мода. Чист буклук. Не го не паяк. Аре, нуп. Помога. Не, аз се регеймам. О, тук съм много. Знаеш как се бие с ендермани, като имам Fire Aspect? Не се бие. Добре, Как тук. ме? Аз ще го тук. И той пак се запали ендерман. Мен ме изнасилват много, аз ги стрелям с лък, обаче. Аз се... Затова избягах. Къде отиде Ники? Ники дезертьор. Аз се бия тук, къде? Бягането може да е срамно, но е сигурно. Ей, аз бягам от тия мангали. О, майко мила, колко сте? Саша. Не 15, 16 педораса са! Не. Ендермана. Ужас още. Аз ще умра. Ох, Креатив. ох. Ужас колко. Геймът едно. Умри бе, Ендерман! Аре, умри бе! Yes, и не ми даде нищо. Добре, извинете ме, че ползвах геймът, но паднах. Спокой, аз го ползвах поне 2 пъти.
Доста жестоко място. Ако зомбита бяха, братле, аз не мога да се. Аз те видях как бягаш, не ти помогна. Мерси за което. Моля. Къде си, Саш? Аз идвам ти помогна. Сега не знам къде си. Муха играе брейк. Кой е това? А, нашата стена. Сега XP ли фармим? Какво? Ами, търсим Виж ентер. колко са. Holy shit. Ето това е на хард. На мен извършиха стрелите. Как ги мразят тия скелети. Труша долу. За тебе са много идва. Holy shit, аз се махам. Не ме би, бе! Ескалибър! Саши ти им мъркаш, като в недър. Ясно, поемам. Капа не се. Не Ескалибър, За брат. тебе. Много ме дразни тия скелети. Аз на тия се праста. Не, Салин, ето тук имаш. Ендърмайн ни трябват, не тия букуци. То неща почти свърши, аз един Ама тия букуци знаеш какво правят? Като 10 милиона. Трябват ни 12 пери, ние имаме една. На нощ, ако взимаме по една, няма да свършиме за 3 изобщо. Тъй, че ни трябва повече ендърпери. Аз първо тези... Воу, Аз се чуш, че няма да Те тела, това. Те се къпят. Не съм... Заби ми множество. Пера се къпят. Те се къпят. Много яко ми заби. В едно като басейн. Да, И са 2 зомбита и 2 скелета. много са. Преди малко бяха 2 зомбита и 2 скелета. Не! Аре, умриле, колко HP имат тия? 50 пъти Ендерман. го удари. 2 ендермана. Къде са? При мен идвай. Сега ще ви строша всички. Само, че убиваме тия от страна, защото... Знаеш как се убиват? Значи привлечи... Не убивай крипъра. О, мъгът, защо го видя? Сега трябва да го взривиме. Не привличай дори, аз ще превърка един крипър. О, той ме нападна. Еми, не, ще гледам. Ще гледа, да. Ще му погледна един му суната. Но съм Ето. на много малко. Ето, къде се телепортира, бе. На Аре, бе, купълдак. Убий го, взех перла. Найс. Още те. Стана ден. Майка ви мръс, не искате ли? Holy shit. Това малко басейнче. Паси майката. Взех перлата. Но трудно, лесно ли ти е са? Лесно, обаче много аз меч ми не е хубав. Колко перли имате? Аз имам една. Аз имам една. Ти? 2. Аз нямам нищо. Кой Имам общо така. Къде да ги оставям тия перли? Нямам си. Дай ги на свет. Дай ми ги на мене. Аз не можах да намеря цигани. Цигани намерих. Цигани. Се дават цигани. Този имаше нещо. Имаше. Вие къде сте? Чай, сега идвам. Ремонт фермата. Ти ги бие ли? Тук са... Ти перлата. Вие тук ли ги биехте? Тук ли биехте О, фак, идвам, чакай. цигането? Не, бяхме навън, се биехме. Мерси. Добре. Виждам за това. Не да видим сега. Саш? Има редстон. Ето ти просто. Забравя ти я върна между другото. Между другото веднъж в един епизод, не знам 10 ли беше, водото си беше направен тази чест. О, танче. Къде? Ето тук някъде беше под земята. Ето тук някъде, чакай сега ще видя. Аз ще разкопавам. Не, ето тук някъде беше, аз съм сигурен. Аз ще разкопавам. Някъде при неговите честове беше, аз помня, че имаше. Ето го. Няма букуци. Има пери, what the fuck? И тапака не ги е стакнал като хората. Сложил ги е така 10. Има желязо. Имаме 16 пери. Толкова гайс бил толкова мовове, бе. Има тикви кокали. И чест. Без това не играе вече. Ще му... Те букуци не ми трябва. Да, направо подпаляме къщите. Но не, това е на Ники къщата вече. Ще оправя. Между другото, тия неща ще ни стигнат за Дрейка. Нас. Ама ни трябва лък. И много стрели. Да. Да, си направим по-добри стрели. Може да подпалите. Аз имам лък, ама нямам стрели. Аз ми е изхъбен лък. Значи трябваха ни 15 очи, нали? Ако
Ако искате, подпалете къщата. Не. Защо? Имам само едно няма желание. Да това е кемп сервер. Ще подпалиме като убиеме дракона и се върне. Да остане фигурката. Само това ме тъша. Винаги. Чай, че аз ще да правя, да. Значи имахме две очи. Дай направи. Или косове. Аз правя коса. Очи. 12. Вземете и по-шанки. Дай 12 правя. Не, всъщност, аз имах две. Аз взимам един спид. Чай видя колко има всъщност. Това водок също не каза, че има. Ще педараш за това. Добре, взех един спид. Шит. Такова време записано. Окей, още 20 минути. Окей. Следващия епизод ще убием ли дракона? Чай видя, тук имах и някой. Някой има ли лъкове? Или изобщо като стрел? Дай, правя 12 минути. Ето имаме очите за Недър, за Енда. Имаме нещата, с които ще отидем в Енда, сега ни остава само да такова. Оборудването, защото нямаме. Аре правим гир. Давай. Аз отивам да взема диаманти. Трай. Ще убием дракона. Срочно само 23, трябва да ме купа. Кога ще убиваме дракона? Нямам следващия епизод, ама което няма да е сега. Най-вероятно следващия, защото няма за 20 минути да отидем и да го убием. Или водок си има още един тайн чест пълен с стрели. Пълен стани, елай си вземи. Ами не знам, аз нямам стрели. Беше ни полезно това. И щупен лък даже нямам. Им наполовина щупен лък. Георги Никол. И 2 стрели. Трябва да Георги ни Николай, стрели. бро. Вече им 9. Много стрели ще ни трябва. Ами, дайте си направим. Имаме 20 минути да съберем. Значи, от стрели Имам се 8 правят, стрели. за стрели ни трябват пръчка, перо, което имаме, и флинт. Това е най-тъпото. Аз имам 2 перо. В честа виж колко има там на кокошата. Аз съм гледал там колко има. Там имаме стаки 18. Много са. Тя ще поддържа флинт в някой чин. Флинт. Трябва да ни много флинт, наистина. Много ще. Тук има 2... Направо ти имат недър, не ми пука. 9. Аз гравъл нямам даже. Има 9. Имам едно. Не, чай да видя дали още се правиха от такова. Ще трябва да струши това да се получи. Имаме 9 флинт. Я ми дай флинт. Авто дъжд. Пак ли бе? Къде си? Винаги пише Either Clear, аз си тъпото. Вече ме дразни. Дай ми флинт. Си. Аз ви упражнявам. Знаеш къде кожа за каква? За курец! Нямам си на идея. Не се правят вече така стрелите. Чакай. Сега ще видя в интернет. Ама то колко ще е бавно сега с снимане, Майнкрафт. Нещо си. Аз ще го паузна, за да намеря. Да, върнахме се. Аз ще го съединя това видео, че без да съм успел. Просто не съм ги сложил като хората, иначе така се прави. Къде ми е билото? Тук среди имаше? Не. Само 2. Аз ги вземам. Аз имам 8 хме. Аз имам 9. Се. Спратете SMS текст. Стрела. Дайте ми 30. DMS. Стрела за Camp Survival, моля. Стрела за Camp. Не, то не ни трябва стрели, трябва ни флинт и ще направим. Ама откъдето флинт? Водоки са тайнче? Не вервам. Ясно, пак няма да се аре в някоя мина да копаем. В нашата си. Имаше гравел, аз ще форм да копая там. Значи... Да, до края на епизода ще правим стрели, колкото успеем. Тук има 25 стрели. Къде? Моб фермата. Ага.
Еми, все пак умира там скиде. Добре, събираме всички стрели. В момента това е главната. Купаваме грава. Аз купах грава в момента. Това се пуза мене, това си е моята мисля. Пуза мене. Fuck you. Ще помагам тук си. Fuck you, моята мина. Моите правила. Дали ще оцела казана от 64 блока? Казана на кой? На тук на Хасанче. Аре. Билдам до високо. После ще ги щупиме като им. Но да дават флинт така. Мисля, че не дават, няма кой му пука. Добре, аз вече имам цели 3. Какви? Флинт. Флинт, аз имам 4. Заедно ще успеем. Ако изкупаем достатъчно грава. Аз копая и виж какво правя в момента. Строя го на високо, за да мога да щупим. И аз купаем. О, колко са. Тук се вижда кемп сервел много готин. Като целият кемп. Падам! И приятели. Ай сега, Крайвер гледай ще са, елате тука. гони. Елате тука. Трябва да събирам грава. Не, добре, никъде. Да гледай какво става сега. Къде? Тук точно където си ти отпред, вънка. Гледай си. Да. Виж тази кула от грава. Да. О, Йоло! Не пуска нищо. Гад, знаеш, че не пуска флинт така. Скапа на работа. Скапа на работа. Добре. Значи трябва да го чупиме с лопатата. Аз се го чупа с лопа. Ники, почвай. И аз съм лопата. Вече им 11. Найс. Трябва ми флинт. Това не е като в Sky Factory да таковаш, да кажи го. дай ми две. Слагаш го в пулварайзера и то си го прави на флинт. Но тук не е така. Тя е пълна стайна. Ай се взема. Ела си вземи очи. От ада. От края. На Вадоки са тайни. 3 флинт. 13. 10. Вече 11. Аз разпавам само с 9 грава. Ела, аз не ти казах да дойдеш тук да копаш. Още един. Следващия епизод ще убиеме дракона, нали? Да. Събираме достатъчно страна. Той се руши по-кратко от другите. Със сигурност. И после подпалваме кемпа. Да. Не, всъщност ще взриваме само къща на Ладокис. И ще запаза Уърлда. Ще стане символа. Да. Къде ще има грава? Пусни флинт, плиз. Плиз, искаме флинт. Аре, дай флинт, бе. Добре, yes. Вече имам 15, 16, Имам 17, 13. 18, Колко ни трябва? 19. Ами, доста. Колко трябва? 20. 21. Окей, 21 флинт. Само от едно остана. Едно остана. Не, едно ми остана да ми даде. Аха. Оф, аз ще им флинт. После мъчи. Това не ме намеря вече грава. Това е парцели. Аз вече имам 24. Де намираш толкова грава, вече? Аз си взех един стак и си го слагам и си го троша. Ти имаш шилк точно? Не. Ти тъпи си. Ти като щупиш граво или ти дава купче, или ти дава солин. И това купче аз си го слагам и пак си го чупа. Добре. Явно. Как реагира? Аз ще го търся с пещери. Това е човек. Но ти как работи гравата? Тъпи си. То не ти, Това даже и аз го славам. то не ти стига. дава купче. Ами не. Ами не, ти си сляп. Това си с мотиката да го чупаш и ми даде.
Или да го чупиш с лопата. Не, дава ти купче, Саши. Добре. Не знаех. Верно ли? Да. Лекей, лека. Има една песен, Саша. О, колко си прост. Да. Но не. Аз си направих стрели, ще ми стигна. На мене. Да, вие си спрете за вас. Да. Аз си почивам, нищо няма да правя. Аре ще дотроша града, защото няма толкова. Сега идвам, отивам до Имаме кине. представя. Не, всъщност не отивам до кине. С малко ще отида до кине. Пак ли бе? Толкова че го напиша правилно. Преси си. Саши, ти успя ли да разбереш какво ти казва? Намериш крава. Какво си намерил? Тайм. Крава намери. Не можах. Купчета. Кой колко града има? Аз имам 8. Една преди на такова. Аз не мога да намеря наистина. Ема аз имам само едно. Какво? Не мога да намеря. Перо ли бе? А не. Ако искаш ти дам перо. Не. Значи намери ли си? Какво да съм си? Града. Разбира се. Браво. Добре, тия ще ми стигнат да си допусти. Аз викам да ходиме, да ги изтепа. Нали, значи ние трябва да си направим стрели. Знам. А колко стрелиш ни трябва? Толкова стига. Трябва да се енчантна лука. Ето, Я стана си. о, крави, какво става? Аз съм 29 ниво. Крави. Аз съм 10-то. Искам 300. Колко флинча ми трябва? Мари крава. И аз 300 ниво. Сега си енчантна лъка и GG. И сега някакво ми се пада инфиди. Power 5. Искам късмет сега. Късмет. Power 5, Efficiency 5, всичко. Аз имам 31 член, че ми стигна. Айде, моли се да ми спадне нещо хубаво на лъка. Отивам да избивам крави за да... Power 4, Flame 1. О, огнени стрели. Найс. Аз викам да ходим в Недър вече. Венда. Аз отивам за кравите. За крави. Ти си готов? Аз нямам лък даже. Аз трябва да си направя лък да го енчантна. Знаете, ние Той като вие- убиеме Аз нямам дракона, се чат на лък. тук има цигани. Аз като си енчантна, като Вики? убиеме... Саш, Ами, пречиш ми? Отивам Чуйте крави. бе. Като убиеме дракона, може да такова. Да си направим там Ендерман ферм. Ама... Саша, внимавай да не ме удариш. Що убихте всички крави? Его, Не. Сашо. Аз, Къде си излиза? Защо ги уби с този меч? Аз имам Fire Aspect. аз исках така. А за какво стана една крава? За да се радваме на нея. Да, по-добре не Леско убивам. да. Вратата, тъпи ли сте? Не, Ето аз... вратичка. Не. Не, аз там съм бит. Тя не работи. Тя не работи. Вика, влязах и до... Скачам? Тиквите да. Не Аре да знам, ходим аз... Фенда, мен много ми се ходи Фенда. Как се правеше лък? Аре ще го убиеме навързо. Ама нали, значи аз трябва да си направя нещата, бе, човек. Чакай. Аз отивам в Недъра сам. Ти. Само ми кажи координати. Нади е кар. Пак. О, само подпалих, не знам как ми се. Тогава ще Как се взема правеше лък? Аз съм за ухо. Сервис. Аз Дали съм как се слагал- правят, щом не ни казва. Сега ще видите вие. Как се прави лък? Аре, искам координати. Аз сам си го намеря, защото знам къде. Пръчки ми трябва. Няма да го намеря, много ще ходим. Ники, къде си? Еми, в... Прям при мене. Ето ти броня, която ще ти трябва. Аз имам броня. Не ми пука, аз няма къде да сложа. Аз искам лък. Сега ще искам с Недъра. Трябва да Колко го връв ми Недъра. трябваше за лък?
Трябва да го убия този дракон. Аз отивам в Недърмен. Колко връв ми трябваше за Отивам лък? сам, без това ти пак ще паднеш. Аз никога не съм падал. Само веднъж. Падна веднъж. Два после те убиха. Аре, кажи ми тъпите координати. Как да си довършат да бъдат Само простоти? ми ги Кажи ми как се прави. Аз си забравих това. Забравих си. Какво, Ники? Как се прави лък? Слагаш 3 пръчки и слагаш и въжета. Като лък ги насочи. Схвана ли? Аз се сайдам. Вие си правете. Като лък ги прави, не става лък. И аз трябва да си направя. Аз съм много тъп, аз съм как се направя даже. Зажигай в интернет. Какво си мислиш? Само забравих. Лък. Саш, как се прави? Съм играл Майнкрафт толкова време. Аз не мога да правя лък. Например ти. Добре. Видях как. Те направя ли, че? Как? Ще отех пръчките. Да. Ети пръчки връв, ако искаш. Аз имам. Аз сетих как се прави между другото. Ето. А ти беше плювач. Добре, мисля, че сетих. Да, направих се. Ами тогава аз имам втори. Здрасти, Саше. Направих си. Той аз имам. Ама аз сетих. А как се прави стрела? Слагаш най-отдолу. Такова. Перо, после средата пръчка и горе клин. Ама съм чак на лока и ти казвам. Има такова. Ще трябва да се готови все пак. Добре, аз съм 370 чак на лока, не пуща. Аз викам да тръгвам към него. Изчакай ни. Само ми кажи координатите, моля. Чакай да Джейно, ти не можеш чакаш. Да, просто. Трябва да кладям. Изчакай ни, верно. Да, ама. Аз трябва да ставам. Искам да го убия. Ники, аз ти чамнах един, ако искаш. Дай. Айде слиз, по-бързо. Дай го. Чай, аз да енчантам. Може да вен, че пил си. Добре, Готови ли? ретро. Да, Какво? Имам. готови сме. Готови ли? Да. Аз съм готов. Около. Готови ли? Да. Аре. Сега ми кажи координатите. Чай, не, забравяй си това. Готово, идвайте, дума. Ники, не се телепортва, Ники. Забравих очите. Как ще сложим в портала? Лошо ми е. Нямаме координати на къщата. О, for Спокойно имам тук 8 неща и 8 такива ще направя. Чакай, 8 имам. Дало ми стигнат. 3, 2, до не. не. Ето ще каза, че тък му завършваме играта. Аре, кома. Не. Не, аз си ги взимам. Какво ще ги свърля? Имаме ги, така че fuck off. Имам, аз ще ги свърля после. Аре, скачай вътре. Един да скачи ми... Удобно ли е мястото или? Сега ще кажа. Пак е като това, само че няма толкова отпред. Кажи като дракона мине, за да мога да кацна. Да, ми.
Тук се копае с какво се копае на скет? Аре, отивай там и почвай да целиш по това. Където сме, бе? Помога точно. Сто змей. Какво? Не, много си добър, че. Да, си ние съм много. Не се телефонствай. Това между другото стана в клипа. Взриви го. Скапа на работа. Много трудно се взривяват. Къде е този раз? Вие направите нещо полезно. Щупете там някоя кула. Нападна ме педерас. Господи. Саша, къде си, бе? О, гътъл ми застана на пътя. Ники. Умрях. На едно сърце. Съм на едно сърце. Саша на едно сърце. Вие храна взехте ли? Аз си сех и сега ще чакам се регенерирам. Как се чупат колите? Какъв то дракон, бе, той ме напада. Аз ще чакам се Мене регенерирам. другото не ме би, аз си взривявам в това. О, оцели го от него. 2 пъти. И взривих и кулата. Дай взривих поне 5 кули. Вие направихте ли нещо? Да, скрих се. Браво. Не си, старая се много. Знам. Просто се регенерира. Не! Той ми изкара къл. Бегай, бе, Ендерман. О, винаги аз трябва да свърша цялата работа. Ами, аз влизам за трети път. Сашо пак е да насра. Така, бе. Чай са. Взели го педераса. Не го пуцайте. Не сме взривили кулите. И е безполезно. Взривете една кула. Опитвам се. Взривих. Браво, първата ти кула. О, хитна го. Той ми. 50 години. Съм много пресена. От 50 години цел по една кула. Ето я. Между другото нещо му отдай. Се там цел. Ето ще надвидам тук. Там гори и горе, да. Аз имам още един стак стрели. То се вижда драка в кила. Сега ще се запалиш тук. Джупват ме, телепортът и ме удрят и се махат. Се запаля и ще виж какво ще върши. Мангали. Чак се регенва. Се опитам от целата вдъх. Той регенва ли се вече? Той регенва ли се още? Аз съм мъртв. Някой ми хил. Гейм от Ники. Оули шит. Рип. Ники е даун. Ники е даун, да. Те бе чука! Той хелва ли се това? Не би трябвало. Бутнах ме. Нападнаха ме 4. Там мисля, че имаше една. Не се хелва, не се хелва. Окей. Аз не мога да дойда. Умри, да е. Те бе чука, рамате! Той е закадърен ретард и затова така. Глей го. Цели! Трябва да си хващаме стрелите после, защото на мен ще ми свърши. Има още 2 атака. Аз имам още 40 стрели. Вземете моите. Правка. Как умисвам? Вие едно целиш мене. Цепи го, ще го извадим на половината. Просто изчакай да се насочи към тебе, бе, човек. Изчакай се насочи към някой, тогава го пуца. Не забоя, мога да целиш зад. Сам не знам на къде летеш това всъщност. Ти къде си? Сидим тук едно убежище и се опитам да го отцеля. И ти направо ме нападна се скрия. Ама не става. И само джуквам, явно. Тако педераса! Тебе не мога отцеля. Къде си? Колко стрели има? Още стаки. 2 стаки.
съм 28 на мене ме станах стрели. Чакай да се насочи. 28? Да? Имах един стак. Кога ги изхвърля? Ти много гледа какъв е ретард. Къде е Енда? Не, тук не мога мята. На половината е. Трябва да го убием. Къде избега той, бе? Ето го тука. Добре, как последната секунда ще си е нагоре, бе? Ти го целих ти нито веднъж. Аз им 9 стрели. Няма ти ги дам на тебе. Ти ще го бейтваш и аз ще го изстрелям. Или ти ще го бейтваш. Вие оцели ли си го поне един път? Това е на половината и Ще направим так телефона. Аре, бе, нуп. Той само лети на високо. Аз не мога го оцеля, бе, човек. Той никога не фоксва. Ай, това е. Къде? Как го мислехме, бе? Добре, братле. Край, изнервиме. Идвам. Следва към тебе. Оцелих те. То не е като... Как може такъв ретард? Как може такъв ретард на брат? Глей го, то не лети, това се движи на схеми. Преди не беше толкова неадекватно. Оттам се хелва, Хелва се? Една кула. Има кули още? Къде? Една кула, сега ще я бутна. Омъгър вас. Бутна се. Тия тъпи чудовища не може да репортира. Леле, братле, как го мисламе? Нещо ме бие. Мангале. Капани цигани. Той ще ме убие накрая, мангал. Ендерман. Опари се с него. Не сечиха се стрелите. Абе, я не ме би, бе. Фрахне ще умреш. Толкова педераса. Виж го. Там се скрие мазно и се малко ще ми скочи. Не сечиха стрелите? Ще го бейте. Аре, копале, да се меча. Имаш ли хубав меч? Не, имат брейки. Аре, копадак. Аре, бе. Трябва да му удара два бейсика. Той хелва ли се още от някъде? Аз не знам къде. Ето. Много цели. Имаш ли стрели? Това не е адекватно. Цял стак. О, цели го, това беше как. Не знам. Аз си го бейтвам. Аре, копеле. Да ги помогаш. Аре. Как е фрасна. Сети. Аз не мога калкулейт на къде ще отида. Аз не можа да го оцеля. Не свършиха се. What the fuck, как се движи? Аз активирам той не се хардкор. движи, той някак си... Аре, копеле. Втори. Да, се видим какво може, бе. Добре, аз ще го бейтна към мене, виж къде съм за теб. Бейтвам го, идва. Той идва към мене. Вижте, бейтвам го. Депендърман да те е окей. Сега съм малко ще го откам. Сега успя. Тук има някакво село. До нас имало някакво село. Ще умря. GG. Окей, спирам го. Някакъв се бъдат. Това ще бъде... Найс. Това не е ли удари? Подпали къщата на Ватокис. И дами и господа, това ще бъде всичко от нашия Camp Survival. Подпали къщата. С това ще направим, може да направим ферма. Ето взех achievement-а. Няма попала къщата на чай. Яйцето може да си го вземе с бутало. Ето ги надписите на Minecraft. И ето вече съм в... не беше в къщи, но на някаква поляна. Аз знам на къде е горе, бе.
Мисля, че знам къде е. Това беше спаунпойнта. Да, това ще бъде всичко от тази поредица. Ще мървим да правим бийкани и такива глупости. Или ферма за ендермани, защото е тъпо, бе не мисля. Чувам ревящо бебе навън. Аз не чувам. Да. И това ще бъде всичко от тази поредица и епизод 25 на Camp Survival. Се видим в следващата поредица, която няма да снимам. Аре, чао!